Нещо напълно ново ще ни предложи кукления театър Дора Габе в Добрич, началото на 2017 година. Една напълно добричка постановка. Сега разговарям с режисьора Румен Куртев. Мързеливата пчеличка. Разкажете ни малко. Мързеливата пчеличка по Методи Бежански, драматизация Ева Кьосовска и Веселин Бойдев, сценография и кукли, изработка на куклите Ели Качулева. Музикалната среда си е моя, така реших този път за тази пиеса, за да знае, че това, което имам като изискване за самата музика, която ще отговаря на текста на пиесата, ще си я направя и затова реших сам да си направя, т.е. да си намеря музиката, не съм я композирал аз. Една пиеса за най-малките, които естествено и за малко по-големите става, за това защо не бива да сме безотговорни и да сме изключително наивни и лекомислени. Една пиеса, която е с лек криминален роман, сюжет с естествено и комедийни ситуации. Двама напълно непознати актьори, които за първи път идват да работят тук в Добричкия театър и вече са на щат. Ами да, то така стана, че буквално те пристигнаха на 5 януари и на 6 веднага, стъпвайки в Добрич, започнахме репетиции. Биляна Бозинарева и Данчо Колев. Биляна е куклена актриса, завършила е в класа надфис при професор Бонио Лунгов. Куклена актриса идва от Виденския куклен театър. Момичето си има вече и стаж като куклена актриса, справя се великолепно. И Данчо Колев, който е драматичен актьор. Играл е само в драматични театри и в драматични постановки, но се справя изключително успешно, като за първи път с кукли. Аз съм страшно доволен и от двамата. Дават абсолютно всичко от себе си. До сега не сме имали случай да се запънат нещо или така да не знаят какво, как да го направят. Репетициите вървят изключително леко и вървим към премиера. И кога точно могат да очакват нашите зрители и ваши почитатели премиера? 20 януари, петък, 18 часа. Ако не успеят да дойдат и ако няма място в залата, да не се притесняват, същото представление ще бъде и в неделя, 22 януари от 11 часа. Чакаме ви!